Напълно безплатно образование на световно ниво. Това ще предложи уникален проект на група млади българи. Учебното заведение обещава да направи истинска революция в традиционното учене. Николай Василковски разказва. Всеки от тях е жертва на познатата от векове образователна система. По тази причина университет е най-неподходящата дума за това, което Християн и неговият екип предлагат на света. Класическият университет произвежда една академична програма от преди 5 години, дава я към днешна дата, тя вече устаряла и очакват, че тя ще бъде полезна за студента след още 5, което е пълния абсурд. Онлайн платформата ще даде на студентите лекции на именити учени и курсове от най-добрите университети на планетата. Филтър на този безкрай от информация е реалният бизнес. Нашата акредитация идва от бизнеса, тъй като когато той създаде една програма за обучение, той носи отговорност. Тоест, всеки кандидат за знания решава каква кариера иска да преследва и сяда пред компютъра. Над 3 милиарда души ще имат тази възможност, тъй като по официални данни към този момент толкова са абонатите в интернет. Последните проучвания показват, че 35% от нас прекарват минимум час на ден в търсене на образователни материали в интернет. По света тази тенденция е уловена от гигантите в глобалното образование. Зад един от порталите с над 2 милиона потребители стои университетът Харвард. Обучението в интернет е като надигаща се вълна. Обхваща все повече хора от всички краища на планетата. Българската идея вдига летвата още по-високо, като събира цялото налично знание в мрежата на едно място. И то безплатно. Искаме да бъдем алтернатива на класическия университет. Искаме да го преведем в следващия век. Авторите на идеята вече имат сериозна подкрепа от корпоративния свят. С първоначален бюджет от над 1 милион лева те планират официален старт следващата пролет.